Склени си волана направо и да знаеш на първия звон да сме да толкова, не повече. Ай, давай, тук е най-голям екшен. Ти ще има по-хубаво пиво. В момента сме на старта, аз съм Себа, ние сме с Макларен. Да! Газ! Браво! Team of the day! И се връщате обратно. Значи пълно се завъртате. Ако искате да начина, връщате се отново в гаража и спира. Плата в гаража, колкото плата, малко по-голям. Да, идеята е, ако го направите бързо. Време 26:21. На второ място е Калин Димитров. 848. И на първо място е господин камерамен Иван Георгиев. За нас беше изключително удоволствие. През цялото време виждахме усмихнати физиономии, което означава, че сме изпълнили поне последното условие от презентацията да се забавлявате. И за нас това е много важно, защото полезните и приятните неща според нас трябва да върват заедно.